Да. На какво да? Финал, кажи утре нещо. Утре ни чака един уникален. Казвай, че тази дума си изтъркала. Някои случаи са си уникални. Уникален финал на един страхотен сезон. Голям празник и за тебе, и за мене, за целия екип на Global Fuse и на маскирания певец. А преди малко пак се зачете в коментарите и последната версия казва, че пчелата е преслава. Спрягат си имената за другите финалистки, пчелата, Розата и Гарва. Ще ги прегледам да ми помогна. Люси Дяковска, Веси Бонева, Тита, Магиджа Наварова, Стефан Илчев, Елена Брусарска, Десислава, казах ли? Казах. Смисъл... Не си е всичко, да. Както и да е. Важното е, че зрителите не са 99% единодушни, кой се крие зад маската, както примерно беше при прелестната Лисия. С други думи, утре, събота вечер, един безкраен телевизионен празник в ефира на Нова, когато всички маски ще паднат и гарантирам ви, ще има много, много изненадани. Точно така. Много сензационни гости, уникални новини. Пак ли казваме? Да, да, да. Всяка втора дума ми е уникална. Уникални панелисти. Уникален панел. Уникален панел. Особено жените са уникални в него. Айде кажи и за водещите. Водещи, уникални водещи. Специални гости. После да кажа, мислите, ще почиваме. Няма да почиваме. Ти няма да почиваш, защото тръгваш с Зоека, доколкото знам, по света. Новата година... Дано да ми е на късмет и на път, заедно с легендата на българското кинотеатър и телевизия Васил Василев Зоека. Грабваме куфарието и тръгваме по света. 23-ти Виена, 24-ти Мюнхен, 26-ти Цюрих. Един спектакъл специално направен за нашите сънародници. Очакваме ги. Ще ги накараме много да се смеят и много да плачат. Защото, за съжаление, нещата, на които се смеем, не са толкова смешни. Защото, за съжаление, заради тях... Почти една половин България напусна България и отиде да живее на други места. Но няма да спрем да се борим. Това до някъде е добре, защото виж каква огромна публика ще имат. Да, ще имаме огромна публика. Прекрасни цветове, поздравления, жълто и синьо. Всичко малко сме лудички, жълто и синьо трябва да сме оранжево. Няма да спрем да се борим. Всички ние станали днес малко тъжно заради великата Стояна, но трябва да се работи в посока за българина и българщината. България е била, е и ще я бъде. Просто къде с хумор, къде с хубава дума, къде с добър пример. Тези кутии всъщност са един добър пример. Как можеш да помогнеш? Сещам се за един филм там. Не, не се сещай. Спри. Но това е друг въпрос.